Един стар православен храм на повече от 150 години е на път да рухне и да зарови своята история под купища камъни и Хорасан. В камбанарията отдавна няма камбана. Входът е затрупан от избояла растителност и отломки. В двора на църквата Свети Илия в кромоградското село Аврен отдавна не е стъпвал човешки крак. А литургии за последно са отслужвани преди близо половин столетие, до 1972 година. Цял век преди това тя е била опора за вярващите от района. В архивите е отбелязано, че е строена с разрешение на турските власти. Градежът ѝ започва през 1866 година. Завършена и осветена е на 20 юли 1870. От вътрешната страна на храма на гръцки език са изписани имената на строителите. Причината, поради която надписът не е на български, е, че до 1913 година Аврен е влизал в пределите на Димотика, а църквата е била към гръцката епархия. Самият храм, въпреки разрухата, впечатлява с мащабите си. Дължината му е 21 метра, широчината 12, а към нея се вижда и старото Кирилно училище, действащо от 1878 до 1928 година. Храмът е изцяло проучен и документиран през 1992 година. Част от иконите днес се съхраняват в читалището. За съжаление, опитите да бъде възстановена църквата са неуспешни, тъй като по думите на бившия кмет Димитър Антонов били нужни много средства.